Текат последни корекции по проекта за изграждане на 4-лентов път от Бургас до Малко Търново. Две забележки е имало от страна на Министерството на околната среда и водите при последните съгласувания. Пропуските са отстранени и няма пречка да се пристъпи към същинската работа по него. Пътят е свързан идейно с разширяването на ГКПП Малко Търново и от голямо значение за развитието на региона. 4-лентовият път всъщност ще бъде на съществуващото трасе Бургас-Малко Търново. Да, на съществуващото трасе, но вече когато влиза в Бургас от пода, той ще излиза извън населените места, това са Звездец, Маринка, Крушевец и ще излиза около връзното от Меденник и се свързва с магистралата. Така че целият трафик ще бъде изведен извън Бургас, така че бургазди няма да бъдат натварени допълнително, а напротив. Ще бъде отприщена, така че няма да има и опашките, които се натрупват сега от Медалене към Бургас и обратно. Продължава работата и по основния ремонт на отсечката Босна-Визица-Папазова-Нива, част от пътя Малко Търново-Царево, който пък е най-пряката връзка между Странджа и морето. Асфалтът тук не е подменян през последните 40 години и пътуването до селата по трасето Бяла вода, Калово, Заберново, Визица и Граматиково се превръща в истинско изпитание. Няколко пътища, които са от изключително важно значение и които тези пътища повече наистина от 30 години тъпчихме на едно място, обяснявахме колко са важни за целия регион, но така или иначе почти нищо не се случваше. В момента се работи пътя Босна-Визица, Папазова-Нива, който го свързва с другия път Царево-Граматико-Малко Търново. За съжаление този път Царево-Малко Търново, отсечката е 56 км, имаше фирма изпълнител, но друга фирма обжалва в КЗК, в КЗК имаше решение, в момента обжалват в ВАС и ВАС трябваше да излезе на 4-5 с решение. За съжаление още не е излезнал, но го чакаме всеки момент да излезе. Решението е 1018 от 24-та година, така че излизайки с решение ВАС, трябва евентуално до края на този месец да се започне ремонта и на този път Царево-Малко Търново, което ще допринесе изключително много за развитието на целия регион. Няма да обяснявам предимствата, това е връзка планина-море. Това са, по този път минават Зумбожак, Силкоси е първият резерват в България. Всеки ще може спокойно, безопасно да се придвижва и да се наслади на красотите на Странджа. И чак тогава можем да говорим за някакъв устойчив туризъм, защото ако в момента минете и вие сте минавали и знаете, предполагам, че са минавали много от вашите зрители, не само, че отвратителен, но опасен за пътуване. А всеки ден по този път пътуват ученически автобуси. Не искам да си мисля какво може да се случи. Така че ремонт на тези пътища се надяваме, че до края на годината и двата ще бъдат влезнали в ремонт. Заедно с общините Царево и Приморско, община Малко Търново проектира в момента и проект за ремонт на пътя Визеца-Писменово, който излиза директно на ММЦ Приморско. Това е още една връзка планина-море. Цялата отсечка е с дължина 17 км. По още няколко проекта работи Странджанската община. Ремонт на местното училище, изграждане на водопроводна мрежа в Граматиково, Евренозово и Младежко, както и ремонт на 11 улици в Малко Търново.